Здравейте, геймари от Vivox 7. Аз съм Eliminated. И това е втория епизод от новата ми поредица Ticket Survival. What the fuck? Оле, тук не съм го... Не съм го претърсил това място. Ама първо ще се пекил на малко овце. Гъс. Гъс, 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 гъс. Къде са? Аз така са прибирах. Яви, мави. Яки неща има. Добре, бе. Къде са те? Тихи. Майка ви и овце. Е, добре са. С текчар пак съм Дескейп. Всеки го знае. Просто ме кеф. Кефучка ме. Аре бе! Коза? Няма нищо. Чин, давай, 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 добре. Е, как ще няма овце, бе? Това не е възможно. О, нещо после ще мисля. Тук ще падна. Виждам емералди. Не, ти не има. Знам кога. И се извинявам, че ми шуми. Като просто смухачка. Обаче просто да го правя, ама нищо не става. Тъпия бък. Хайде. Ти е много яко. Ото и си направя къщата. Тук много лесно се намира диаманти, пак казвам. 100% ще намеря някои от епизодите. Защото повечето е... What the fuck? Ще се скоча. What the fuck? Добре. Така. Имаме кола. Ще еш пет. Нещо. Мала пака. Айрин. Колко ирони имам, бе? Колко са? Какво е такова? Блок. Бачи. Добре, бе, ето, не, това не е диаманти. Николини. Тук трябва да има диаманти, бе, как може да не има. Ама фака. Няма да читвам. Добре. Претъксих.
Чин камък. Лата бе! Само ми се прибужда на диаманти, някакви неща. Добре. Добре, добре, добре. Колинето не ми трябва всъщност. До колина. О, емералд. Обаче не може да се чупиш такава кирка. Еми, окей. Там не може. Така, какво да се направя? Не, всъщност, чакай. Няма смисъл да го прати. Не. Готови сме. Ето го това, бе. Така. Чупи, бе, чупи, бе, чупи, бе, бе. Ама, какво правя? А, три емера. Добре, за една кирка. Следното чупене. Така, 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 така. Опа! Негативни диаманти. Как може да няма, как може да няма? Ще направя къщата, мисля, че в третия епизод. Защото... Защото много ясно знам, що... Ей! Че ме... Не. Ама сега ще мина. Опа, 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 опа. Къде е това, мамка? Колко влезто му? Е, аре... Оф, те... Фейдно. What the fuck? Обаче многото напочин. Ама и ще го взема, макар че не знам какво прави. Пига, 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 пига. Мързима да спирам водата. Айде, айде, айде! Тук нищо няма. Нищичко.
А от кой бил бы против лицо? Опа. Все бабши минут в эту сторону. Не как достали. Ты много. Идем корсом. Пройди со синицу. Этого. Вот такой корица за врях. Во. Даймонд, даймонд, даймонд. Как не дай няма. Невозможно. Опа. Опа. Качайся, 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 качайся. Тук едва сна кучина. Скачам на горе. Ну да, значит, ты сейчас скачем на горы. На горы! Ты помните, качем от профила на нас контейнер тофлин. И какой ты? Пока я рядом, Диаманч. Я, возможно, на ней господа. Я, возможно... Добре, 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 добре. Какво правя, бе? Какво правя, бе? Ще се изкачвам на гору. Голд мод. Обаче... Ти ще най-трудното да се изкача. Ой, качвам се пак от това. Не, няма да читвам. О, точно на пясък ли са, бе? Май, бе. Не съм читър, като някакви други. О, добре. Емералд. Монтпага. Не, в този епизод ще си направя къща. Или друг, не знам.
Не, друга, друга. Тук търся начин да... Ага, ето го бе, ето го от тук ти да. Да. Ехе, аз колко е мерал да намерил? 13 е мерал, да. Добре. Качвам по-нагоре. Това не ме взема, не бях с балончето. Да. И от другия епизод почвам да си правя къщата. Да. И да, довиждане!